Диапазон Рекърдс представя Хамид Имамски и неговия дуетен албум "Галене се не забаре". 10 автентични песни, които ни потапят в магията на Родопа планина. Неизпълнявани евелски песни за незабравимата любов. Впечатляващи дуети с Атанас Милев, Павел Будуков, Теодора Атимолова и Анастасия Баткова. Поръчайте дуетния албум на Хамид Имамски "Галене се не забаре" в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02 920 0313. Медиен партньор Фенфолк ТВ. Здравейте, приятели! Аз съм Румина. Гледайте моите видеоклипове само в ефира на Фен ТВ. Очите казват ми, разбирам, да лъжеш не умееш ти.